Им нещо ме пази, винаги ми помага. Абе хора, аз не съм... Сега ще ви кажа, тук като доях в Щатите, казала ли съм ви? Нямах какво да ям, буквално, в началото. И... отворили едно... Минавам, аз съм умряла от глад. И супер горда, защото съм дошла тук сама и не мога да искам от майка ми пари. Но да ви кажа честно, че аз харчах повече, взема малко пари, изхарча ги и после нямам. То си беше и малко и моя грешка, нали? Аз не знаех как да менеджвам пари, защото никой в България не ме е учил. Но не се моля на майка ми за пари. И си спомням, един ден вървя. Виждаш ли коментарите? Мила, не виждам хоп. Единствено видях, че си тук и че изпрати една розичка, но след това нищо, никакъв коментар не съм видяла. И хора, умряла съм от глад, супер горда, ще се гладува. И минавам покрай едно заведение и един ми вика, супер лъскаво заведение, и един човек ми казва, заповядай, нали, има днес промоция. Soft opening. Soft opening е преди да отворят, хората, поканени хора, трябва да ползват храна. Аз нямам една стотинка. И аз викам, аз сигурно не мога да си позволя. И той вика, то не трябва да плащаш. Това е soft opening. Аз даже не знаех какво е soft opening. Мале хора, влизам вътре и такива ми станаха очите. Нема такива ястия. Аз съм умряла от глад. Обаче си вървях по пътя и си повтарям, колко да ми е трудно, ще излезе някакъв начин от някъде и нещо ще се случи чудо и пари ще дойдат и това ще дойдат и от глад няма да умра. Няма как в този град нещо да не се случи. Разбирате ли? И тогава знаех, че това е Господ ми помага. И никога не съм била оставена. Просто ние трябва да искаме и трябва да вярваме, разбирате ли? И затова казвам и на Линда и на всички, които сте в трудна ситуация, много е важно тук в главата какви разговори имате. Но понякога и аз падам. Ние всичките падаме спокойно, не си единичен случай. Ние се търкаляме, падаш, ставаш, търкаляш се, оттупваш се и продължаваш.